Здравейте, потребители на YouTube и Minecraft. Днес ще направим едно яко видео, което е за 1.9. Това още не е пусната версията на Minecraft, но ние знаем как се пуска, защото един приятел е сега у нас и ми казва: айде, кажи си името. Аз съм GameBG Player Jack и скоро ще правя клипове. Абонирайте се на мен веднага, защото иначе ще изтворите зло. И аз му как да ви направя. После, защото има други измерения. Да, ето това са Endstone Bricks тухли. Това са някакви опа. Откъде го знам? Това са някакви пърпър, както виждате, от други измерения. Да, някакви лилави. От други измерения. Както виждате, ето това е глава на дракон. Това е глава на дракона. И много сме големи. Ако се сложите, вижте каква е голяма. И покажем какво става колко И служете си. Отваряте си главата, що отваряте си устата. Абе да бе, устата е. Ами служете с точно на главата. Вижте какво сега. Вижте какво ще стане сега. Да, ето дракона пасе. Ням. Еми ето пасе тревата. Ням. И това за сега показваме ново. Така, сега ето тук, вижте как са се променили огнените заряди. Едни и същи. Това са Ендър дракона заряди. Вижте, това са Ендър дракон заряди, да, които ако си сте на Survivor и вътре и умираш. И умираш само вътре, да, защото това е облак. Дай пак, гледаме модерно. Така. И сега, другото го покажа, това е много яко. Държите мечци, натискате F и вижте, имате в едната ръка меч. Щом натиснете слъка, как беше? За другото. Гледай, например, задържаш десното копче е за десното нещо. Лявото копче е за лявото. То става това. И вижте, нека ви покажем нещо. Вижте, долу в инвентара какво става с лъка. Като се го опълни, той се опълва сам. Да. Как се правеше тук да имаш още едно нещо? Например, щит. Да. В едната ръка имате такова щит, в другата меч. И вижте, пазите се с десен и се удряте. И тук интересното е, че за по-силен удар трябва задържате повече демейджа, не така да задържате. Задържате и пак почне лаги. Да, и пак започне да лаги. И ако искате да го магнете този щит, цъкаш направо. Ето, цъкате F на празно квадратче и той се маха. Ето. Да, сега сме си се маха. И пак ще снимам, що спре да бъги. Не знам защо. Може би това е епизод 1 на едно. Да, оправи се. Продължаваме клипа. Ето, както виждате, след време, ето това там изчезва. Така. Ето сега, първата яка стрела ще я покажа ето тук. Вижте сега. Примерно оцелвате тази овца и вижте, например, я виждате през стена. Виждате я през стена, откъдето си искате. Я виждате поне. И това е... Ето, спря ефекта. И си изстрел. Аз това убих. Тук на два шока сега се убиваш. Ето, както виждате. Тази самата. Вижте колко е смешна. Добре. Тайм. Не покажи скелетите. Да, после. Така. Сега, ето тази.
щом натиснем за Survivor, ето тук стреляме и вижте, вече имаме засила. Да, и виждате всяко нещо, което ви започнаха да пускат горе. Да, ето тук ви се показва абсолютно всичко, всичките пошенки, които ги имате. А тук е мястото за втората. Да, тук е мястото за втората ръка, или ако искате така да си я сложите, защото сега разбрах. Ето е другата стрела. Часа. Тази вече сме минали. Там вече. Тази, каква е? Харминг. Откъде знам какво е това? Дали ще оцеля? Не оцелих. Дай пак. Ой! То клип ще бъде много дълъг. То клип ще бъде много дълъг. Трябва всички да стрелила аз. А чекаме. Аре бе, не мога да се оцеля. Авто. Добре. Откъде знам какво е? Там е за спадане, за убиване. Къде я знам какво е? Нещо си там, вие ще разберете също. Там гледате да намерете. Да. Откъде знам какво е? За умиране. Че само си взема левове. Че ще умеем. Да. Добре, тази направяме Arrow of Poison. Що толкова? Не виж, ще оцели! Ой. О, там отравянето. Бързо, геймът едно, бързо, че ще умреш. Да, ще умреш. Това е 30 секунди, добре. А ето тази, тази е за отправяне, за кръвчица. Паун. И намеят. И не знам какво стана. Да, това ми се възвърнаха животите. Това какво е? Добре. Ужасни съд някой. Сега ме моде. Някои са за ПВП. Добре, ето това ви го показвам аз. А вие другите, ето тези, може да ги видите. Това е за виждане през всичко, така. Да започваме с другите. Добре, това е новото. Пак. Това е някакво червона заек, май. Сърце. Сърце ли е? Има и супа. Има супа, да, ето ще покажа седми. Стай на Game of Thrones. Ще изядем супа. И тук има такова пак супа. Ето тези са от другият портал. Ето тези. Те не могат да се слагат. Ма това е интрот може. Това е лампа. Това е лампа някаква. Добре. Модерна. Ето това е много готино. Това е едно извънземно. Щом станете на Survivor. Гейства. Абе, мързеливец, оцелим. Ето. Пуста сте. Чакай. Също се. Вижте за пуста. Като оцелвани, летиш. Оцелвани и се дигаш нагоре. Само нагоре. Антигравитация. И затова той е гад. Сега ще излетиме в космос. Добре. Стига толкова. Сега ще трябва да шакам. И някой път ще се пребира. И вижте сега, ако задържаме колко бързо го убива. убива. Става една експлозия. Аре бе. Добре. Така. Всичко друго показва. Да, това вече го показахме. И в портала. И в портала после ще ви го покажа. За сега, чао. Добре, здравейте, убихме в Дракона, Ендер Дракона. Ето го портала, търсете го като убийте Ендер Дракона и нека да влизаме. И сега, къде сме? Ето го новия урод с тия растения. Добре, пак ще го пусна, щом намерим нещо. Skywars. Добре, това е краят. Вижте колко як портал. Да. Ако искате си го пуснете на геймо. Омага! Ето това дава това, бе. Да. Това нещо си фрут. Аре, имаме 3 секунди да спре. Добре, хора. Добре. Хора, аз съм знамето. И вие гледахте този мистериозен клип. Ще има епизод втори, в който ще търсим кралство, което има някакви извънземни... Тия къде ти е